Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Валежи от дъжд имаше и през нощта, общо за вчера и днес. Най-голямо е било количеството, измерене в Белоградчик, 122 литра на квадратен метър, следвано от Перник, 93 литра на квадратен метър и София с 78. През днешния ден валежи и гръмотевици отново се очакват главно над западната половина от страната. По-интензивни ще са в северо-западна България, централния и западния предбалкан и Рило-Родопската област. В източните райони ще бъде слънчево, с времени увеличение на облачността, като на отделни места в югоизточните части на страната може и да превали. Вятърът ще бъде слаб до умерен от изток-югоизток, в западна България от северо-запад. Температурите ще са от 20-21 градуса в западните райони до 28-30 в източните, в София около 21. През нощта по-интензивни валежи се очакват в северо-западна България и Софийска област. Очакват ни минимални температури между 14 и 20 градуса. Утре над югозападната половина от страната, а след обяд и в северо-источната ще има краткотрайни валежи в отделни райони с гръмотевични бури. На места очакваните нови количества на валежа ще достигнат до около 50 литра на квадратен метър. Почти без валежи ще остане в крайните източни райони. Ще духа слаб до умерен северо-западен, в източните райони северо-източен вятър. Температурите ще останат в широки граници от 17-18 градуса по високите западни полета до 28 градуса на места в северо-източните райони, а в столицата около 17. Планините облачността ще е значителна, купеста и купесто-дъждовна. На много места, главно в масивите от западна България, ще има интензивни, краткотрайни и значителни валежи, придружени от гръмотевици. Ще духа слаб до умерен вятър от изток-северо-изток. В неделя в западна България валежите ще спират, в централна и източна ще продължат. Температурите ще се понижат и максималните ще са между 21 и 26 градуса. През първата половина от новата седмица ще настъпи подобрение на времето, но в понеделник все още ще има условия за краткотрайни следобедни валежи и гръмотевици, главно в източните райони. Такава е прогнозата за времето. Приятен следобед!